Здравейте! Ризото ала Марадона. Помните, когато показах шницелът на Марадона, мнозина пожелахте да направя и ризотото, което тогава обещах. С 4 сирена и гъби. И всичко това ще се случи сега. Ето как става. Първо трябва да загрея зехтин и в него да запържа кромит лук. Може и с пресен лук. Нарязал съм малко кромит лук, ако трябва да съм точен, половин главичка, защото той по-скоро е добавка към основните продукти. На ниска температура изчаквам няколко минути лука да омекне, затова той е финно нарязан, за да може това да се случи и по-бързо. Каква е разликата между ризото и нашия ориз? Начинът на готвене. При ризото слагаме ориза и постепенно наливаме бульон и така чакаме да се сготви, като бульон е много повече, отколкото в пропорциите за класическото българско ястие, без значение дали е с месо или постен ориз. С какъв ориз ще да го направим? Сега ще ви покажа класата на масата. Ориз балдо на Арте Плевен. Факт е, че повечето видове ризото в Италия се готвят с ориз карнароли, но рецептата ни идва от далечно Мексико, където този ориз не че го няма, има го, но по-популярен за ризото е точно този – балдо. Защо? Защото не се слепва, прави плътен сос, а това е много важно за всяко едно ястие, каквото е днешното ризото. Ориза не се мие, не е както другите видове ястия. Така както е, го слагам в тигана при лука. С чашката меря необходимото количество. Какво са учили италианските майстори? За всяка порция по една кафена чашка ориз. И накрая една чашка за тигана. В случая за 4 порции, 5 чашки ориз. За още минута-две разбърквам на умерен огън ориза и изчаквам просто да стане стъклен. Идва ред и на втория продукт – гъбите. Те отново са на Арте Плевен. Имаме разнообразна гама продукти на достъпни цени и с много добро качество. Можем да ползваме цели гъбки, които се считат за гурме, т.е. за премиум продукт, или пък нарязани на филийки. Каква е историята на ястието? Марадона, когато отива като треньор в Синалоа, разбира, че има местен аржентински ресторант. Марадона много обича вкусната храна и любимото си печено месо и не само. А ризото с 4 сирена е една от емблемите на аржентинската кухня, колкото и странно да звучи. Малцина знаят, че в Аржентина 60% от населението е с италиански происход. И това влияе на местната кухня. Там ще видите всякакъв вид паста, разбира се, с някои местни допълнения. Слагам сега гъбите към ориза, за да мога след малко да ги залея с бяло вино. Може би за минутка то ще се изпари и тогава започва класическата технология. Сипвам 1/3 от бульона и чакам на умерен огън да се поеме. Бульонът е зеленчуков, може да е пилешки, с телешки не препоръчвам да се прави. Каква е идеята? Всеки път, когато ориза стане сух, сипвам останалата част от бульона и към края слагам сирената. Да довърши историята. След като Марадона пристига в Синалоа, разбира, че има прочут аржентински готвач и ресторант. Там той отива да опита любимото си ястие. Сервидьора го пита: какво желаете? Ризото. Кое? С 4 сирена или с гъби? И с двете. Такова ризото до тогава не се е правило. Така готвача, импровизирайки с наличните продукти, създава едно ново ястие, което става емблема и на този ресторант. Ето така, внимателно разбърквам и след малко ще сипя втората част от бульона. Какви трябва да са сирената? Тук можете да слагате каквото прецените. 4 вида, щом е 4 сирена. Аз съм се спрял на горгонзола, синьо сирене, гауда, ементал и козе сирене. Това са сирената, които на мен ми допадат за тази комбинация, защото никой не посочва в оригиналната рецепта какви са слагали, но направих проучване чрез интернет да видя местните готвачи в Мексико какво слагат на своето ризото и в общи линии това е комбинацията, която и те използват. Време е да залея с още бульон. И ако се притеснявате да ползвате бульон на купчета, тогава слагате морков, целина, прас, парче зеле,
магданоз, няколко гъби, заливате с вода и варите. Аз имам и по-бърз начин, който практикувам. Слагам пакетче сушени зеленчуци с 2 литра вода и така чакам за 1 час да се сварят. Прецеждам и за да има цвят, моя бульон винаги подправям с куркума. Тя е много полезна. Ето това е, което използвам сега. И виждате ориз балдо как започва да набъбва. За да се подчертае мексиканското в ризотото, се слага накрая и царевица. Използвам също продукта на Арте Плевен. Ето я. Прекрасна царевица. Ще даде много сладост на нашето ризото. Сипвам я и обърнете внимание в тигана как изглежда вече ризото, което е почти готово. Сега остава последната част от бульона. Около 6 до 700 мл. Защото има хора, които обичат като италианците ориза да е по-твърд, аз го обичам да е сготвен, да не хруска. Добавям и останалата част от царевицата. Не много, половин консерва. Сега ще опитам зърната ориз, дали са готови. Да, почти са готови. Ще сложа съвсем малко бульон, защото трябва да добавя вече и сирената. Ето на този етап се слагат, за да могат да се стопят. 50-60 грама синьо сирене, ементал, гауда и около 30-40 от козето сирене, като може да ползвате и френското, което е по-меко. Така обърквате всичко това. Ризото аля Марадона вече е готово. Ето виждате, така трябва да изглежда. Казах вече, опитвате зранцата и сега остава да сипем. Ще го разбъркам, само за да видите финалния резултат. Трябва да е в плътен, гъст сос, лепкав и зранцата да плуват в него. Време е да поднесем. Често технологията изисква накрая да се сложи и прясно масло. Но, когато имаме 4 сирена, в тях мазнината е поне 30 до 40%, което си е чисто масло, така че няма да слагам. Можете да подправите с пипер, ако желаете, да е по-люто. За мен този букет от вкусове е достатъчен. И да видим сега най-сладката част от упражнението. Дали е станало вкусно? Аз съм сигурен, че е станало, защото съм го опитвал 2 пъти, докато постигна за мен перфектния вкус. Комбинацията от сирене, царевицата, сладостта, гъбите. Всичко това дава перфектния вкус. Вива ла кусина! Да живее кухнята и майстора създал това прекрасно ястие. Запознах ви с една чудесна рецепта, благодарение на Арте и техният ориз балдо. Не се слепва, зранцата наедряват няколко пъти, чупливостта е много малка и това го прави перфектен за всякакви ястия. И за пълнени пиперки, за сърми и за славянски гювеч или за пиле с ориз. Днес ви го показах как се приготвя под формата на ризото. Желая ви вкусни мигове на трапезата. Довиждане!